Трябва да ги зачакваме, бата, че... Аз на първо ще качам тази пътека, аз те първо не включвам. Коя, бе? Да, преди малко. Първа път беше прав бензина, втория път. На втора, на лево, на десно. Какво става, не знам. Всеки си има стил на каране, бата. Той вика, за това ще харчи много. Аре да го заведем на връзка, ще видим на първо дали ти го качи. Ти го качи, това ме няма, а колите е такива, бара. Не, това след че към това. Той вика на първо да катери. Това на първо дига 10 км. Аре, вярно, твърдо е. Той всеки си е както си му удобно, какво е така. Аз, ма и мотора има много значение. Не, той е първа газ, втора, нека и като почне да умира, защото това право газ е, това няма нищо. Му върнем първа и карам свет, и когато той ще бича с кучетата, първа и си кара 200 км, до него е важно да е горе, сега ще няма да ви дам. Всеки си има различно. Не ми е хубаво, така да ми забиваш и... Мене тук много ми харесва, ето тия малки скопички там. Да. Ние сега сме надолу, явния път трябва гоним. Долу и нагоре? Да. А тук е направо за Лукарско, ле? На долу ти на Петко, си тук е. Сешо. Е, има и отбивка за Лукарско? Да, да. Ето тук минали път, че вече уния и не знаха пред мост. Човека с него, бе!